Това е улица Одрин в Бургас и тя е важна пътна артерия. Години наред от тук минават автомобили и камиони, които обслужват не само обекти в града, но и по цялото Южно Черноморие. За съжаление, обаче състоянието на улицата за всяка изминала година става по-тежко заради липсата на желание от страна на власт имащите да ремонтират пътя. Отвратително е. Отвратително е. Ето вижте прелеза, е там другия прелез, вижте само. Той е добър. Другия вижте. Състоянието на ЖП прелезите вече не позволява преминаването по тях. Дупките се отварят постоянно и вместо да намалят, се увеличават, жалват се бургазлии. Хората, работещи тук, събират подписи с искане улицата да бъде преасфалтирана и призовават железопътна инфраструктура и общината да вземат необходимите мерки за трайно решаване на проблема, а не само временно изкърпване на дупките. До момента има събрани 200 подписа и след което протест ще бъде изпратен за съдействие до всички отговорни институции – Община Бургас, Национална компания, Железопътна инфраструктура.